В България е пълно с хора, които употребяват ayahuasca, гъби, LSD, кактуси и всякакви други такива инструменти и не говорят за това. Сега, защо не говорим? Това нещо вече ми писва, защото трябва да се говори. Нещата, които ги виждате по време на пътувания, трябва да ги въплатите и трябва да ги живеете. Тези неща ни учат да живеем в истината. Ние продължаваме да си говорим за какао и да се чуват щурци, когато някой спомене такива неща. За да се разруши табуто в България, за да се почне да се говори и да се възприемат тези неща като истинските медицини, които са plant medicine. Ние, хората, които разбираме това какво е, как действа и знаем, че то увеличава продължителността на живота с над 50%. Знаем, че свързва мозъка по начини, както не се свързват иначе. Знаем, че предизвиква невропластичност, неврогенеза. Знаем, че подобрява имунитета. Знаем, че променя животите из основи към по-добро. Знаем, че може да промени целия ни свят, да живеем в една съвсем друга реалност. И това полека-лека се случва с ренесанса на Запад. В смисъл, Брайан Джонсън направи 5-MeO DMT пред милионна публика и каза, че това е най-мощното нещо, което може да направи за продължителността на живота си. А човека харчи по 2 милиона на година за това, разбирате ли? Това казва, че е най-силното нещо за запазване на здравето ти. И доказателствата са безброй. Ще се нагърбя с това да ви ги представям редовно и да говорим за това, за да махнем, да разрушим това табу. Нелепо е най-вълнуващото и много обещаващо нещо в психологията за последните 60 години. По този начин да се пътува, все едно е кокаин. Гайс, нека да сме смели, нека да въплатим пътуванията си и нека да започнем да говорим открито и смело за нещата, които наистина са важни.